Трябва да ги трябва да ги Очакваме оспорвана битка в тази последна и най-силна серия, да видим. Нещо са готови, там аз не виждам. Дай 100 метра жени ли е това? 100 метра жени ли е това? Хайде го пускай, че се направя, че пускай. Последни 80 метра са Лимин Винчев, Кириалек Василев, кой е двамата? Лимин Винчев или Алекс Василев? Шалимир Минчев е първи. Обаче от първата серия най-силното постижение. Да, Галинко Маленко е победител. Победа за Шалимир Минчев.